Хора, това нещо е огромно и сега ще ви покажа какво има вътре и аз не знам, ама айде да го отваряме. О, мака! Виж колко изглежда! Чувала на дядо Коледа. Това е адвент календара на Гарние и сега ще го отваряме заедно. Айде! Човек! Вау, вау, вау! Сега отваряме ден 1. Антифол серум. Това е пълноразмерно. Уф! Ма човек, то си пълноразмерни продукти. Номер 2 имаме от същата серия Grow Strong. Аз тук през цялото видео. Ден 3. Ексфолиант. Нещо с салицилова киселина. Ден 4. Това е крем за ръце. Ден 5 имаме HA BHA Charcoal Serum. Става, Мишо, и ти ли ще взимаш? Ще отваряш? О, ден 6. Имаме слънцезащита 50 фактор, която е с ниацинамид. Крем за кадрици. Аз нямам някаква кадрава коса, ама ще го пробвам, може пък да ми стане кадрава. 8. Шампуан с алоe вера. Ден 9 ролон. Ден 10 серум с витамин С. И напишете в коментари дали искате да отваряме и останалите, но в следващото видео.